Добър вечер! Тази нощ и утре ще бъде облачно, на места с превалявания от дъжд. Ще продължи да се затопля. Минималните температури ще са между 0 и 5 градуса, в югоизточните райони до 9. Ще се усеща вятър. Максималните температури ще са между 14 и 20 градуса. По-хладно ще остане по поречието на река Дунав. Атмосферното налягане ще е по-ниско от средното за март. Над планините облачността ще е променлива с превалявания от дъжд над 2000 метра от сняг. Ще духа умерен до силен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще е 10, а на 2000 метра около 3 градуса. Над западните и централните райони от Балканите ще бъде облачно с валежи предимно от дъжд. На изток ще има повече слънчеви часове. Над по-голямата част от Европа ще бъде облачно с валежи. Сняг ще вали на Скандинавския полуостров, на места в Европейска Русия, Германия и северните райони на Полша. Дъждовно ще е в района на Франция, Германия, страните от Централна Европа, както и на Апенинския полуостров. На Пиренеите денят ще бъде слънчев. У нас в четвъртък ще превалява дъжд над 1000 метра сняг, като по-съществени ще са валежите в югоизточните райони. Вятърът ще се усили и с него за кратко ще нахлуе студен въздух. В петък вече ще е почти тихо и предимно слънчево. Сутрешните температури ще са сравнително ниски, между минус 1 и 4 градуса, но ще се затопля и максималните в събота ще достигнат 13-18 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!